Тази година ще помагаме на децата от Дома за медико-социални грижи в квартал Виница в град Варна. Елате да ви запозная с персонала. Здравейте. Здравейте, добре дошъл. Благодаря. Много се радвам. Аз също се радвам да ви посрещна в нашето заведение и от вратата още да ви благодаря за чудесната идея на братя в Вятъра, които тази година са решили да подкрепят нашата кауза, създаване на отделение за деца с хронични, придобити или вродени тежки заболявания, които ще бъдат при нас за продължително или продължаващо лечение. Деца в тежко състояние, за които ние искаме да създадем една обстановка, едно пространство, където да им се осигури добро качество на живот, адекватни медицински грижи и възможността придружител от семейството да бъде непрекъснато до детето, за да може то да се чувства малко по-добре. И аз много ви благодаря, че вие ни подкрепите. Благодаря ви, в аз този момент. искрено се радвам, ако може да помогнем на децата, които са при вас, а не само на тези, които до сега сме помагали. Нашата дейност е много разнообразна, много значима, мога да кажа. И това ново отделение ще поеме най-тежките деца, и за които трябва да се подготвим, да предложим адекватна медицинска грижа и условия. Това, че тази година ще помогнем на децата и на екипа на Дома за медико-социални грижи в квартал Виница, не означава, че спираме да помагаме на екипа и на децата, които са настанени в клиниката по детска онкология в Света Марина. Радвам се, че с доцел Белчева отново ще работим заедно. Щастливи сме и ние. Аз искам да изразя огромната си радост в тези 5 години, в които работим заедно. Ние видяхме как една протегната ръка и една благородна идея се превърна в една кауза, която е в сърцата не само на нашите приятели от Мотоклуб Брата във Вятъра, но беше поета и в сърцата на цялата общественост, на безбройните дарители, които проявиха съпричастност, проявиха желание за помощ, проявиха своята доброта. Всичко е всъщност за доброто на децата. Всичко това е в името на децата.